Здравейте хора, днес ще играем с моя приятел Зеро. Ако искате и двамата ни вземете акаунтите в Brawl Stars, лайквайте видеото и нека да започваме. Път ще говорим и двамата. Виктория, ако бях на първата секунда, ще се получинята. Няма. Например, Покудата... И на Поколоко. Аха, на първата секунда умрях. Ма аз не съм умряла. Аз умрях. Ама този дух ме уби. Мама ти на духа да че... Ама аз го убих. Аз убих. Значи хайпа чача на Барби е носен. Ай. Защо целя там, бе? Къде е Поко? И на Поколоко. Мини на лок. Хора, спечелихме. Абонирайте за канала, лайквайте видеото и чао от нас!